Здравейте, приятели! Днешният ни епизод е специален не само защото е посветен на магията на Родопите и ще видите страхотни гледки, но и защото е част от поредицата «Петте любими дестинации на Шкода». След като вече ви показахме няколко прекрасни места около Велико Търново, днес ще ви потопим в уюта на Широка Лъка, ще шофираме по ски писта, ще ви покажем сърцето на традициите, събора в Рожен и за финал ще ви спрем дъха с няколко страхотни кадъра от кулата на връх Снежанка. Защо са Шкода? Защото те ни подкрепят безрезервно в стремежа ни да разкажем красивите истории на България. Наш гид в това пътешествие е Рая и заедно с удобния проходим Кодиак се впускаме на пътешествие. Първата ни спирка е селото, което се смята за родно място на родопската песен – Широка Лъка. Там са родени много от известните певци и гайдари на родопския фолклор, а от 1972 година е дом и на средно музикално училище за народни песни и инструменти, добило слава в цялата страна. Днес селото пази възрожденския дух с десетките си автентични къщи, разположени амфитеатрално от двете страни на реката. В него се намират и къщите на капитан Петко Войвода и екзарх Стефан I. Всяка плочка по пътя, всяка тиква по покривите, всяка гледка, която се разкрива, е забележителност. Не случайно селото е сред най-любимите дестинации на туристите в страната. Докато сме на селска тематика, се отправяме към едно друго село, далеч не е толкова известно, колкото Широка Лъка, но пък в никакъв случай не по-малко красиво – село Зорница до Чепеларе. Честно казано, причината да го посетим беше самият път до него, заради десетките красиви гледки, които се разкриват след всеки завой. И докато сме в района на Чепеларе, решихме да тестваме възможностите на Кодиак извън асфалта. И затова се качихме до връх Мечичал, откъдето започва едноимената писта. Поради невъзможността да караме ски, решихме да покараме колата по пистата, за да стигнем до една от панорамните площадки. Вече веднъж ви показахме обсерваторията в Рожен, която отново с Кодиак посетихме в един дълбок февруарски сняг. Сега повторихме упражнението и уловихме още един залез от същото място, но този път летен. Така стигаме и до един от най-емоционалните моменти в това видео – Националният събор Рожен. Тук на роженските ливади, докъдето ви стига окото, ще виждате примери защо обичаме България и нейните традиции. Като започнем от сутека Багайди, които гласят ридовете, минем през голямото роженско хоро и стигнем до страхотния базар с автентични и вкусни местни продукти. Ние взехме ключова позиция и изкарахме страхотни 3 дни, будейки се със звука на гайдата и лягайки уморени от хора. В края на това видео се отправяме към най-високия връх до Пампорово, връх Снежанка. По път за там научихме един ценен урок. Никога не се опитвай да минеш напряко, ако не познаваш пътя добре. И слава Богу, че Кодиак наистина е проходим, защото успяхме да преодолеем препятствията и да излезем на цивилизования път до върха. А там гордо се извисява кулата Снежанка. В горната й част има два пръстена, единият съхранява телевизионното оборудване,
а във втория има заведение, което предлага 360 градусова гледка към Родопите. Пътешествието ни е в своя край. Седемместният кросовър Кодиак ни поведе по трудно достъпни терени, разкри ни поразително красиви гледки и ни зареди с любими спомени. Ние сме България на длан, а това бе магията на Родопите заедно с Шкода Кодиак, защото за всяка дестинация си има Шкода. Следвайте ни и споделяйте видеоклиповете и нека заедно разказваме красивите истории на България.